щом аз мога, значи и вие можете. И така, стаята вече е боядисана. Здравейте хора! В момента се намираме в една спалня и започваме нейното преобразяване. За целта сме изпразнени, махнали сме старите мебели, засали сме картони и сега ще започнем първата част, като ще направим изолация на тавана. Като мога да кажа, че много често това се пропуска когато се правят ремонти, но това е много важно за постигане на добра енергийна ефективност. Избрали сме си изолация EPS 10 см с добра твърдост, като смятаме, че ще направим доста добра изолация на тавана и ще намалим загубите почти до минимум. Много хора правят изолацията с гипсокартон, конструкция и вата, което е по-лесният вариант за някои. С конструкция, с строителство, нямате цапане, мазане, но ние сме избрали да го направим по този начин. Ще проследите целият процес. За сега сме започнали, ще махнем полилея и след малко ще сме се навъждили също така и тапетите, за да ги махнем. Това са остатъци от предишния интериор на стаята. Ще трябва да ги махнем, защото ще се застъпят там горе. Може да се наложи след това и разшпакловане. Има още дейности, които ще извършим. Ще правим декоративно осветление, отдисване. Малко по-късно ще направим и обзавеждане на стаята по наш проект и ние ще го сглобим, ще може да проследите също целият процес. Така че предстоят интересни епизоди. Гледайте! И така започваме с първата дейност. Ще махнем тапетите, като за целта използваме валяк и вода. Ще трябва да ги навъжим, след това да изчакаме малко и след като се поотделят, ще ги махнем много лесно. Ще видим дали така ще стане, поне на теория така че започваме. Това полилея вече е свален и явно това беше живота. И сега да видим дали работи този метод за премахване на тапети. Вече започваме, малко изчакахме и тапета се поразлепи. Така че започваме да дърпаме, да видим какво ще се получи. Тук в края не е много добре намотано. Това долу се получи. Там горе явно не е много добре намотано. Преди да започнете с лепенето на тавана, е добре да се грундира повърхността, за да може лепилото по-добре да залепне върху повърхността. Ние използвахме този грунт на Боро и така сега започваме грундирането. Избрали сме лепило за топлоизолационни плочи. Ще видим дали ще е добро. Материалът почти е готов, така че сега започваме лепенето. Така започваме от този ъгъл. Ще го караме наред. Така сложихме материала, ще го лепим на топки. Горе-долу на по-близко разстояние ги направихме. Не много големи топки, защото тавана е равен. Започваме от този ъгъл и лепим наред.
да се прави, да се проверява равнината, защото тавана, въпреки че е шпаклован, може да не е толкова равен. Прямо в края може да се изкосява, както става и тук. Така че е хубаво да слагате бастари, да се проверява дали всичко не е. Още линии горе-долу сме добре за сега. Ако има отклонение, защото и този ъгъл леко почва да отваря, но просто явно тук накрая сигурно ще излезе на ново. Ще видим сега как ще е, но така ще бъде. Равнината е добре. Половината таван вече е готов. Тук леко тръгна малко по-дебело и се налага по-лини, но ще го оправим. Сега продължаваме останалата част. Така, стиропора вече е готов, положен е, залепен към тавана. Попълнихме краищата с материал, за да захване по-добре. И сега започваме слагането на мрежата. Вече ударихме една линия от мрежата. Първо я захванахме на определени места и след това я шпакловахме цялата. За сега това е грубо шпакловане с циментова шпакловка, циментово лепило. Така, вече целият таван е минат с шпакловка, лепило шпакловка, циментово. И сега остава вече да започнем с гипсова шпакловка, да продължим да го минаваме. Ще трябва да минем поне 2 или 3 пъти, за да постигнем гладкост и да се оформи всичко както трябва. Като навсякъде по ъглите ще сложим ленти, за да може да стане добра спойката от тавана към стените, за да не се получи напукване по цялата дължина. Така че продължаваме с слагането на лентите и след това започваме с гипсовата шпакловка. Тавана е една ръка шпакловка и сега вече повтаряме още втора ръка шпакловка. Имаме помощник. Така че, щом аз мога, значи и вие можете. Да, това показва, че който иска може да се научи да шпаклова, после да има желание. Така че сега минаваме втора ръка с шпакловка и ще трябва вече трети път да се мине за вече финиш. И сега тавана го минаваме трета ръка с гипсова шпакловка. Вече почти се изравнява. Виждате. И може би ще има нужда и от четвърта, ще разберем сега като го минем. Малко вече ще покажа от стаята какво се случва. Вече налепихме тавана и отново направихме две ръце шпакловка. Виждате, може би ще трябва още една. И преминаваме към финалната шпакловка. Стените също започнахме да ги шпакловаме, понеже ми са много добре изравнени. Демонтирахме контактите, за да можем по-лесно да шпакловаме. Изолирахме си двата кабела. И сега тук тази колона не беше много добре изправена. И я изправихме, сложихме ъгли и се поизравни вече. Тази колона също наново я шпакловаме, за да я поизправим още. И тези стени също. Все още ги изравняваме, защото не са много прави. Така и вече се надявам скоро вече да я преминем към по-сериозно изглаждане. Тук тавана и него ще го минем, така че на практика се получи, че ще шпакловаме цялата стая, понеже искаме да стане по-добре. Така че има още много работа. Този проект продължава вече може би доста време, но просто го опитаме, когато имаме време. И така, в крайна сметка, минахме почти цялата стая с шпакловка, шпакловахме всички стени. Вначало мислехме само да изолираме тавана и да го шпакловаме, също така и да оправим тази колона, защото беше доста крива. Но лека по лека се наложи да минем почти цялата стая. Имаше доста неравности, като вълнички и се наложи да поизпълним доста неща. Ето виждате, минахме почти всички стени. Пуснахме си контакти, където трябва. Ето тук са пневматика, направихме нов контакт. Също така, ето тук направихме още два контакта. Тук и тук. И тук долу имаме контакт и тук долу още един контакт.
Друго, което направихме, ето тук още един контакт направихме, така че се отвори доста работа. Почти всички ръбове наново сме ги изправили. Талана същото, минахме тук наново. Тук направихме този контакт, защото тук мислим да сложим един воден конвектор, който да го използваме само за охлаждане, защото, както казахме, целите стени са направени с тръби, те да се виждат и тук си е топло, без никакви радиатори. Тази стена е направена с тръби, тази и тази. Тук отдолу също под почките има подолу, така че тук е доста топло, но искаме да решим въпроса с централизираното охлаждане, затова тук оставихме място за този радиатор и направихме този контакт. Тук мислим да пробием дупка, която да изведе конденза навън директно. Така че предстои да купим конвектора и да го поставим. Сега се заемаме с шкоренето на стаята. Закупили сме си една машина, която е за шкорене за стени, не сме я ползвали до сега, така че сега ще видим какво ще стане и как ще вървят нещата. И така, това е машината, която закупихме за шкорене на стени. До сега никога не сме ползвали такава. Тя си има голям диск, с който може да се шкори. Вързва се. Тук имаме регулиране на обороти. От страните. Ето тук може да се регулират оборотите, колко бързо и бавно да върти. Има дълга дръжка и накрая се вързва към прахосмокачка. Съответно, за да не се бига прахоляк. Сега ще видим на практика какво ще се получи. И така започваме. И така, вече шкоренето е към приключване, стаята почти готова за боядисване, така че е време да монтираме контактите. Трябва да монтираме контактите предварително, за да, като махаме само тази част, за да може после да не се изцапа нещо или да се изкърти. Така че започваме с монтажа. Първо ще развиваме капака на контакта. Значи този капак си го слагаме обратно в кисийката, само с болчето и после, след като приключим с боядисването, вече може да сложим декоративния капак. Така. Сега другото, което е, трябва да замерим кое е фаза и кое е нула. В случая ние сме измерили и това е нашата фаза. Понеже нашата система е двупроводна, електрическата система, така че ще се наложи да си направим мощи за нулата, за заземяване фактически, понеже нямаме трети кабел. Така че за тази цел сме си направили ето такова мощче. И сега започваме с монтирането. Развиваме първо клемите на самия контакт. Така, както казахме, трябва да се сложим мощчето. Слагаме си мощчето, в случая това ни е нулата. Така, стягаме само средната част на контакта. И сега вече може да си поставим самия контакт. Ето тук отдолу мушкаме нулата. И стягаме. Така. След това мушкаме и фазата. Така. Отново стягаме. Така, готови сме. Така, ето, какво се получи. Нулата си отива към единия проводник, а фазата си е отляво. И сега вече можем да си сложим нашия контакт и да го притегнем. Като за целта трябва да се натисне добре. Така, готови сме с монтажа на контакта. Ще остане после да сложим само капачето. Така, вече приключихме с шкоренето. Всички стени са шкорени и са готови.
контактите са монтирани. Ето вижте, монтирали сме само самите контакти без самите пластмасови части, които ще сложим после след боядисването. Цялата стая вече е грунтирана с грунт, за да можем да запечатаме стените и добре да хване боята след това. И днес преминаваме към боядисване на тавана с бяла боя. И след това ще боядисваме и стените. Така че проектът лека по лека напредва. Имаме доста контакти в цялата стая, може би са някъде около 12 контакта, защото пуснахме още контакти, за да е удобно просто където има нужда. И така тавана се наложи да го минем 4 пъти, за да успее да покрие добре всички петна, защото при първото и второто и третото минаване се оставаха петна. След четвъртото вече те се заличиха и вече тавана е абсолютно равномерно боядисан. Така че малко се забавихме тук, но сега продължаваме. И така тавана вече е готов, боядисан. И сега започнахме да го очертаваме с хартиен букс, за да може да почнем да боядисаме стените. Така, ето и другата част. Тази също е готова. И така продължаваме с стените. Готови са и започваме боядисване. И така преминаваме към следващия етап, понеже преди да почнем ремонта на стаята бяхме налепили плочки на тази част, която е освоена тераса. И понеже отдолу имаме положено и водно подотопление, и така вече плочките ги налепихме предварително и сега оставихме фугирането накрая, за да могат фугите да не се напълнят и съответно да не се нацапат при ремонта. Така че сега ги изчистихме и вече почнахме да ги фугирваме. Тази част тук почти настана готова, но ще трябва още да се търка. И така стаята вече е боядисана. Всички стени са готови. Виждате, паркета също е фугиран и готов. И сега започваме, ще трябва да поставим навсякъде капачетата на контактите, тук и тук, навсякъде, и започваме да нанасяме мебелите, като ще имаме да сглобяваме гардероб, легло, скрин и още други неща. Ще